Виж някакъв сирот, тениска поставя. С тим повече с пръв къщи, по някакъв къщи. Ми обърни малко внимание на мене, бе. После сяпнал този телевизор. Ай бях тук, мълчи се. Ще ти бягам аз. Ти Асло, ако не си в кръчмата, ще си на работа. Ако не си на работа пред телевизора, ами аз за какво съм тука? За какво съм ти жена? Простака ти. Кажи някаква умна приказка, бе. Зазяпал се в този телевизор? Ама ето, писна ми от тия вече от тя пикая, значи. Ще пикаеш? Ми кажи нещо по-интелигентно, бе, по-умно, бе, ще пикай. Кажи нещо, ще да гледам звездите или нещо от сорта. Ще ми пикай. Ма, хубаво ми разправяш. Отваряй си очите, като се жениш. Ще отварям. Как можа да го взема този тиквеник? Ой, глади само тръндафила, сега ще обръщам внимание. Абе, ти поне ръцете си измили, като ходи до туалетната, бе. Ма ти си мол проста жена, ма аз се тара ръка бараш телескопа, бе.